Има един особен тип хора, с които е много трудно да се води разговор. Постоянно се разсейват, гледат в една точка с безизразен поглед и очевидно мислите им са на светлинни години от нашите. Обикновено на такива хора им лепваме етикети. На разсеяни несериозници и на вятърничеви хора. Но в действителност те са в състояние на лека хипнотичност. И в такова състояние изпадаме всички. И то по няколко пъти на ден. Всеки път, когато избягаме от реалността и така се замислим върху нещо много дълбоко, отнасяме се някакси, това е хипноза. Само хипнотизираме се, така да се каже. Тук е един човек, който сега ще ни обясни как става това и как чрез хипнозата може да се надникне в най-дълбоките дебри на човешкото съзнание. Хипнотерапевтът Георги Димитров. Здравейте! Здравейте, Мира! Добре дошъл при нас. Добре заварили. На всеки час, казвате, всеки човек изпада в лека хипноза. Как така? Да, на всеки час и нещо за около няколко минути. Всеки от нас влиза в състояние на лека хипнотичност. Това състояние продължава различно при различните хора, при някои по-дълго, при някои по-кратко. Има хора, които, както вие споменахте, са като че ли перманентно в такова състояние, за тях е по-присъщо. Това са предимно творческите личности или хората на изкуството, музиканти, художници. Има ли опасност, ако човек се отпусне тогава да изпадне в по-дълбока хипноза, във втората или в третата фаза, което би могло да бъде опасно, ако е, да речем, зад волана? Да, възможно е това да се случи. Именно поради това, когато шофираме на дълъг път, се препоръчват почивките, даже те са задължителни при професионалните шофьори. Хубаво е човек да следи вътрешното си състояние, когато извършваме някаква монотонна дейност, както е шофиране или някакви трудови дейности, при които работата е повторяема, една и съща, влиза човек в някакъв цикъл на повторение. Хубаво е да има някакви минути, през които човек прави нещо различно. Именно за това са почивките, които са задължителни. Да ви питам, доктор Димитров, какви са предразсъдъците за хипнозата, от които трябва да се отървем? Предразсъдъците са най-различни, те са много, като част от най-популярните, с които съм се срещал в моята практика, са били, че човек в състояние на хипноза може да бъде накаран да прави нещо, което не иска, или пък да бъде разпитван за неща, които иначе би искал да скрие, да не казва. Да, наистина различни са предразсъдъците. Има и при някои от хората имало е наистина странни предразсъдъци. Питали са ме дали в състояние на хипноза мога да отплувам на някъде и да остана там. Голяма част от тези предразсъдъци, да не кажа всички дори, са нереални. Ако вие, да речем, ме поставите в мен в дълбоко хипнотично състояние и ми кажете стани и наби шефа, монтажиста си, нямам шеф, аз съм си шеф. Не мога да се самонабия, но мога да се самохипнотизирам очевидно. Така, ако ми кажете да стана да набия монтажиста си, ще стана ли или ще се събудя? Една от теориите разглеждат хипнозата като усилвател на мотивацията, която човек притежава и има вътре в себе си. Ако вие имате негативни чувства към вашия монтажист, вероятно хипнозата ще засили това. Ако, например, пък обратно имате симпатия към монтажиста или пък вие неутрален като човек, най-вероятно това няма да се случи, защото влиза в разрез с вашата ценностна система в момента, в който аз го изричам, което предизвиква събуждане при вас. През двете световни войни как е била използвана хипнозата? Да, основно по време на Втората световна война, значи там вече голяма част от науката се е концентрирала върху употребата на хипнозата на фронта за обезболяване, за извършването на различни операции, понеже съвременните средства за упойка и анестезия тогава не са били толкова познати. Голяма част от войниците, които са воювали, са били алергични към тези медикаменти и имало е много американски лекари, за тях знам със сигурност, които са били обучени в употребата на хипноза за обезболяване. Също така, след Втората световна война, Фройд развива терапията си за неврозите, за лечение на неврозите. Това е всъщност неговата психоанализа. Фройд също се е занимавал с хипноза, както и един от неговите сътрудници Броер. Всъщност те стигат до извода, че хипнозата е много мощно средство за лекуване на посттравматичното стресово разстройство, така присъщо за едни военни действия. Да ви попитам, доктор Димитров, лекувате ли психични заболявания? С хипноза имате предвид?
В голяма степен да, но има състояния, при които хипнозата не е препоръчителна. Те са психиатричните състояния от кръга на шизофрения, биполярно афективно разстройство. Там хипнозата не е препоръчителна. Знам, че се правят по света и такива изследвания. Много внимателно се правят. Сигурен съм, че няма негативен резултат от това прилагане. По-скоро там целта е да се изследват приложението на хипнозата, но при по-леките състояния или неврозите, зеквания, страхове, фобии, хипнозата е много, много мощно средство. Напълняване, разбрах аз. Стрес помага също? Да, за стреса, да, със сигурност. При напълняването е малко по-сложно, понеже имаме физиологична компонента, понякога и генетична. И зависи също така напълняването дали е резултат от някакво друго физиологично състояние. Зависи от медицинското състояние конкретно. Имало ли е случай да върнете някой, да не приемете да го лекувате? И защо? Да, случвало се, имало е такива случаи. Понякога хипнозата свързват с минали животи. Това е една много голяма тема, няма да не стигне времето. Моята работа в първата среща е да определя конкретното текущото състояние на човека, който идва. Това правя като психолог, имам опит като диагностик. Идеята е да преценя и дори да погледна малко по-напред в бъдещето, след като знам какви са ефектите от употребата на хипнозата и хипнотерапията, да преценя един вид, да предскажа във времето как би могла да се отрази хипнозата на конкретното състояние, в което е човека. Идва ли са хора, чието състояние аз преценявам като неподходящо в момента за хипноза и тогава по-скоро използвам конвенционалната терапия, т.е. вид психотерапия без самата хипноза, като ако човека настоява, имало и такива случаи, казва, например, аз искам хипноза. Ходил съм на други терапии, те не ми помагат, искам хипноза. И в такива случаи му обяснявам, че е по-добре да изчакаме или пък ако състоянието му е затегнато по-тежко, тогава е по-добре да използва някои от медикаментите, след като е минал преглед при психиатър. Аз много искам хипноза да ви кажа. Не знам дали ще ме върнете, но ме е много страх да не ви кажа неща, които не искам да знаете. Да, това е един често срещан страх. Първото, което трябва да уточним е, че аз съм професионалист. Голяма част от моите колеги, не мога за всеки да гарантирам, разбира се, частично избягваме този риск, ако сме членове на дадена организация или сдружение и така нататък. Тогава един вид организацията е приела по някакъв начин някаква процедура, този човек да я премине. След като е преминал, се предполага един вид някаква частична гаранция, че той е професионалист, че спазва професионалната етика и така нататък. Тоест няма да ме издадете? Със сигурност няма да ви издам. Освен това, всъщност, ако правим хипноза с вас индивидуално, вероятно няма да сте първият човек, който влиза в хипноза пред мен. Със сигурност не искам да съм опитно зайче. Не, няма да сте опитно зайче, със сигурност. Шегувам се, искам да ви усмихна. Целта на това предаване е предимно да усмихваме хората. Искам да ви попитам, защо избрахте Лондон за свое поприще, за свое място, където да разгръщате тази особена, бих казала, дейност. Няма ли нужда в България от такива специалисти като вас? Има нужда и в България от такива специалисти. Аз затова прескачам напоследък там-тук, пътувам доста. Избрах Лондон и Великобритания заради езика от една страна. От друга страна, заради това, че всъщност те наблягат много на науката, на изследователските центрове. Мисля, че имаме много да учим от там, като от друга страна те пък имат какво да учат от нас. Сигурно съм в това. Така че е взаимно. Кажете ми нещо, което не бива да пропускаме. Как помага хипнозата в ученето и в спорта дори? Това ме изненада, когато четох за вас. Че има и такъв вариант. Хипнозата да помага на учениците, на които вероятно им е по-трудно да запаметяват, или? Да, но със сигурност някои от компонентите на обичайната хипноза, така да го кажем, се използват и в обучението, като методиката, имаше една методика на господин Георги Лозанов. Създателя на сугестопедията. Точно така, да. Тя използва метода на леката хипноза. Всъщност това е леката хипнотичност. Понеже в такова състояние човек е особено възприемчив към внушенията, които му се подават. Тук обаче трябва да направим един знак за неравенство между хипноза и внушение, защото не е задължително да вървят заедно, но при всички случаи хипнозата улеснява един процес на възприемане на нови знания, използва се за чужди езици, също и в спорта. Спорта как? Понеже в спорта за физическите резултати на всеки един човек
голямо значение има неговата психична, психологична настройка. Ако човек е притеснен, ако някакви мисли за несправяне минават през главата му или пък ако има такава нагласа, всъщност това много пречи на физическите му резултати, понеже физическите способности на тялото следват това, което ни е в главата, грубо казано. А това, което ни е в главата, го наричаме подсъзнание. На хората с чисто подсъзнание ли действа по-добре хипнозата или на тези с мръсното подсъзнание? Зависи какво целим. Да, въпросът е много на място, според мен. Зависи какво целим, защото при всички случаи живота ни е такъв, че преминаваме през разни безпокойства, страхове, всеки е натрупал нещо в себе си, някакви фантазии имаме, някакви неща очакваме да се случат, други да не се случат. На всеки в подсъзнанието му има разни неща, които тежат в по-голяма или в по-малка степен. Благодаря ви много за това гостуване. Времето ни сега свърши, но винаги сте добре дошли.